Със сигурност Делио Роси има повод за усмивка, след като Левски се класира в европейските турнири. Господин Роси, един добър мач за вашия отбор. Показахте офанзивен футбол и победихте. Кажете ми вашето мнение за този двубой. Buona partita per Levski, un calcio offensivo abbiamo fatto vedere. Cosa penso della partita? Come la vedi? Più dalla partita che ha dimostrato che siamo superiori a questa squadra, a Cernomore. E abbiamo avuto solo 5 minuti di difficoltà, ma più che altro a livello psicologico, perché poi abbiamo ripreso a giocare, la partita è sempre stata in mano nostra. Solo che c'è un regolamento, lo trovo assurdo che la decima possa giocare con la terza per andare in Europa, però va rispettato, e quindi ci tenevo io, ci tenevano i ragazzi avere la possibilità di poter andare a fare i preliminari di Coppa, perché questo penso che era il nostro obiettivo. Един матч, който на терена се видя, че превъзхождахме отбора на Черно море. Единствено имаше един период от 5 минути, в които така бяхме изпуснали нещата, не зависеха от нас. И след това обичайно се видя, че по-добри отбор сме на терена и заслужено спечелихме. Малко странно ми се вижда и неправилно, че има такъв регламент в първенството, че 10-тият отбор в класирането има възможност да играе такъв бараж за участие в евротурнирите. Но трябва да ги спазваме тези правила. Също така, мисля, че напълно заслужавахме да участваме в Евротурнир, което беше важно за нас, да сме в Лига Европа. Защо Левски трябваше да чака до последно, за да достигне до европейските турнири? И защо Левски заигра толкова силно в края на сезона? Офанзивно говорим. Perché abbiamo dovuto aspettare fino all'ultima partita per entrare in Lega Europa e diciamo anche nelle ultime partite di giocare così offensivo. Il problema è che io ho sempre lavorato, io non ho mai pensato di avere una squadra difensiva, una squadra equilibrata, ma non c'entra niente giocare con un attaccante più, un attaccante meno. La mentalità fa piacere che prima o poi si comincia a vedere un po' del mio calcio, solo che voi siete abituati a parlare e commentate giustamente quello che vedete. Io invece sono abituato a lavorare, e lavorare il frutto si raccoglie non subito, anche perché non basta parlare, perché tutti vorrebbero giocare un calcio offensivo, ma bisogna anche proporlo un calcio offensivo, e soprattutto un calcio che sia equilibrato, perché non basta, per fare un calcio offensivo basta mettere 10 punte, ma questo non significa calcio. Благодаря на това, че имало критики, че играем дефанзивно, не е така, тъй като ни трябваше и време, за да почнем да играем малко по-офанзивно, което не зависи от това дали пускаш с един нападател повече или не. Определено беше необходимо време, за да почнем да играем офанзивния футбол, който аз искам, по начина, по който искам да виждам отбора. Но определено тук правиме много критики и коментари за това, че някой отбор не играе атакуващо, така го виждате, но да играеш атакуващо не е само това да пуснеш 10 човека в атака, трябва да има един балансиран отбор, което е най-важното в моето виждане за отбора. Днес ви видяхме много емоционален на пейката, нещо, което не сме виждали преди в хода на сезона. На какво се дължеше това? Говореше се много, че едва ли не от този матч зависи вашето бъдеще. Вие бяло мислято танто емоционато квеста партита. Фино адесо на бяло мислято кози кон квеста емоциони. Да коза си трата ке бяло квеста емоциони, анке форси un po' ке се дипендева анке квеста партита дел suo posto Leschi. Allora, il mio posto nel Leschi ne parlerò con la società, io non so cosa decideremo io e la società, e per quel che riguarda la mia posizione. Però era importante per il Leschi, soprattutto per i ragazzi, perché hanno dimostrato di essere seri sul campo. Siamo arrivati dietro a due squadre che hanno dimostrato di essere superiori. Noi abbiamo un rammarico solo, che è la Coppa. Poi, secondo me, potevamo fare qualche punto in più, abbiamo sbagliato diverse cose, diversi rigori, delle partite che facili ce le siamo complicate, ma sul campo ho dimostrato che quelle squadre c'erano superiori. Noi abbiamo solo il rammarico della Coppa, però era importante soprattutto che avere la possibilità di questi ragazzi, indipendentemente se sarò io o no l'allenatore, che un domani possano andare a giocare i preliminari di Coppa. Per questo questa partita era fondamentale.
За моята позиция, за моя пост, ръководството ще говорим, те ще решат ако има нещо. Беше много важен този матч, най-вече заради футболистите, тъй като те заслужаваха да се класират. Цялостното представяне в първенството показва, че сме след два отбора, които на този етап явно са пред нас, по-добри са. Единствено може да съжаляваме за изгубения финал за купата, където заслужавахме чрез него да се класираме директно за евротурнирите. Но независимо дали аз ще съм треньор или не, следващата година този отбор, тези футболисти заслужават да участват в европейските турнири. Вашето желание какво е с работата поне в последните седмици от сезона? Показахте, че сте изградили един добър отбор. Да, vostra volontà cosa è? Si è visto che negli ultimi mesi la squadra di Leschi sta andando bene come la vuole lei. Devo parlare con la società. Трябва да говоря с ръководството. Изненадан ли сте от нравите на българския народ като цяло и коментарите, които имаше върху вашата работа? Surpreso un po' dei commenti del suo lavoro come lavoro qua in Bulgaria. Non so cosa pensano gli altri del mio lavoro. Io però vado avanti per la mia strada, anche perché so come si lavora. Не знам какво говорят другите, не ме интересува. Аз вървя по моя път, по начина по който аз работя. Готов ли е този отбор на Левски да постигне нещо в европейските клубни турнири, като нещо за Левски е влизане в групите? Pronto questa squadra di Levski di diciamo di fare buona prestazione in Lega Europa, specialmente per Levski di entrare nei gironi della Lega Europa. Anche di questo ne devo parlare con la società. И за това нещо ще поговорим с ръководството. Благодаря ви, господин Роси, пожелавам ви успех. Чухте мнението на Делио Роси, оставям коментарите на вас.